Здравейте, приятели! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за Шкода Фабия 1.6 TDI, 90 конски сили. Един чудесен автомобил, нов внос с сервизна документация в отлично техническо състояние. Много запазен. Колата работи безупречно, здрава ходова част, здрав седенител. Много е запазен и отвътре, с релеф на волана. Салона никъде няма скъсано, захабено, протрито. Климатик, който работи. Хубав и гледан автомобил. Предлагаме и лизинг към тази кола. За повече инфо на посочения телефон желая хубав и успешен ден от автокъща Auto Актив.